Айде, какво ще готвим сега? Натата торта. Браво! Но Вау! Така, натискай тука. Дай пръстчето. Тука. И тука. И сега ще сложиш млякото, чули? Въпреки, че си... Опа, внимавай. Въпреки, че си имаме крави, си имаме домашно мляко, майка ти купува мляко, нали? Тата има ли крави? Има. И мама купува мляко, нали? Да, на мене. На тебе, айде, сипвай. Сипвай в тенджерето. Така. Слагай всичкото, трябва да сложиме, чули? Чуваш ли? Да. Давай да не се попариш тук, чули? Че ще има боля на ръчичките. Айде. Няма малко. Няма мляко. Има и тук е вътре. Ти виждаш ли го? Виждаш ли го млякото? Да. Да. И сега ще правим торта на тате, нали? Да. Бисквитена. Написана. Бисквитена торта. Написана торта. Да, мама. Айде да го смеши. Така, искам тук да не пипаш, защото ще стане бела, чули? Ще сложим и малко захар. Аз. Ти ще сложиш захар. Дръж. Дръж. Добре. Айде. И вземаме... Няма да пипаш там без мама да знае, чули? Чуваш ли? И... Леко, мамо. Леко, да, паднаха лъжиците, нали? Дръж. Да. Дръж да ми помагаш. И сега какво слагаме? Яка. По-силно. Яка. Захар. Браво. Така. Аз ще бъркам. Ти ще бъркаш, аз ще сложа захарта, чули? Да. Айде. Ти обичаш ли торта? Да. И какво правиме с тортата? Духме. Какво? И какво пееме? Апи-ду-ду. Апи-ду-ду. Не пипай тука. Айде. Чакай. Чакай малко. Яко, мамо, не махни всичко. Да, айде. Да махна ръчичката? Да. Слагай, айде. Бъркай. Бъркай, айде. Не го слагай там да цапаш. Бъркай. Плото е ужасно мръсен. Да ная. Бъркай, бъркай. Айде. Какво? След малко. Какво правиме? На, бърши. Дай. Бърши малко. Ама е тук, защото ще го изгасиш. Е тук, бъркай, чули? Дай това на мене. Айде. Така, аз бисквитената торта, между другото, я правя с този пудинг и става уникално. И с ето тези бисквити на... Мамо, ето ядай. Мерси, мама. Така ще да. Не слизай. И с ето тези бисквити закуска, мисля, че са да, черни и обикновени. И отгоре слагаме ето такива така натрошени. Слагай бисквитки, е тук. Вътре в млякото слагай.